Ich kurz davor, also hörst du auch noch, in Eskastis nimmer mehr klippner grani chapter zu, so tezi kutne zna, v prvu ta grani čast vtora. Доколкото разбрах, играта е с един дядка или грандпа. Дали ще се насера от звуковете, ще видим. Началото, вижте какви звукове, особено интрото, имаше доста страшен слух. Аз съм в момента с слушалки. Не ви лъжа, но съм с слушалки. Виждате микрофонът, мисля, че е включен. Да, включен е. Та, какво друго да казваме? Съжалявам, че не съм снимал клип от доста време, просто нямах идеи, но какво да се прави? Време е да играем. Ще играя на practice, защото трябва да експлорна цялата карта. Арве. Това е също като грани звука. Звуковете са замразяващи. Ай, събуждай се по-бързо, ако можеш. Така, подай какво ли подиваш. Сега ще свия това. Така. Окей. Тук да не мъчат хората. Това какво? Не ми се влиза вътре. Та така. О, какво е това това мдо? What the fuck? Октопод? Тук може да се крие. What the hell? Да по... Пада от ки. Пада от ки. Окей. Ако падна, какво ще стане? О, то може да се избяга с лодката. Окей, до тук е яко. Да видим какви други смущаващи неща има. По-горния етаж. Кой си ти, бе? I feed the monster. Feed какво беше, бе? О, какво е този ключ? Security key. Я вим те галерови какво са кри. Нищо, нищо и нищо. Картинка. Сейфки. Па сейф ли е? Това ли е security key, бе? То трябва да се спри тока. Бай, дропвам го тук. Има още. Душ кабината. А, вентилация. Значи има още един етаж. Поне. Ботки! Ключа на лодката. Я в пианото. Отваря се. А, да, отваря се. Я посвири малко. Топа не може да свири. Ако може да прави. Камера има. Окей. Отиваме в лодката. Да се помотаме малко в тая карта. Аз тук влизах. Тук не съм ходил. На този етаж въобще не съм ни го отразил.
гътнахме картината на грани. Тук не може да се крие човек. Окей, може да се кляка. Уу, сейфки! Мисля, че сейфа го знам къде е. Да, тотално въгълчето. Тук може да има нещо. Пантую! Фаза лодката ли? Катастрофа. Тук няма нищо. Тяме долу. Това да не е кормило и забито. Тук някой. Остава ако падна така. Както падам, падна. Както падам, падна. What the fuck? Айде, събуждай се. Wake up, man. Дизнат. Тук има неща. Кролбара ми трябва. Всичко е затворено. О, oh, no. Окей, сега откъде тя ще излеза? А, да, от тук. Тиваме на следващия етаж. Кома гледаш? Тези ги отваряхме. Да, тя е тъста. По нещо ме изплаща така. И кролбара е тук. Сега не трябва нещо. Пака се отваря, бе. Ай, стига, бе. Трябва да взема нещо да го изкъртя. То може от тук. Аре бе, бокок. Сисо. Ой, сисо. Тук ще преза после, само си взема кролбарчето. Топа не може да влиза. Падолки. Да ще спорна още малко. И ще трябва да спря клипът. Security key, не знам къде. Този зуб. Да, ако кажеш, че е двора. Тук е заключено. А, включено. Тук може да се крие. По спанята нещо. Това какво е? Дурок да съм махал тук. Та ти живе дуропчета ютни? Това какво е? Стън гън. А това е електрошок да се припива сигурно. Да. Сърст. Али бе, отключа. И та, хората, това остана от клипа. Само това да си това. Ето го и изхода, който ще снимам някой друг път, за сега експорвам. Да, и това беше, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Оставете палец нагоре. Ударете лайк.
Еми, както те, абонирайте се за каналът, за да станем повече и няма какво друго да се обяснявам. И довиждане!